Методи на плащане в онлайн магазин. Да разгледаме възможните методи за плащане, които можете да добавите към вашия онлайн магазин. Наложения платеж. Това е популярен метод, чрез който вашите клиенти заплащат поръчката си при получаване. Картови плащания. Това са плащания, които можете да приемате в момента на поръчката посредством виртуален POS на вашия уебсайт. Картови плащания могат да се осъществяват и чрез дигиталните портфейли Google Pay и Apple Pay. Това е лесен и сигурен начин за плащане, който се е наложил на световния пазар и набира все по-голяма популярност и в България. Банков превод. Чрез този метод на плащане, вие следва да предоставите на клиентите си данни за превод, банкова сметка, IBAN номер и данни на получателя. Препоръчваме ви, освен наложен платеж, задължително да включите и плащане с карта като начин на плащане, тъй като това, освен че улеснява клиентите и вас, повишава доверието у потребителите.